Благодаря, уважаеми господин председател. Уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин Иванов. Ще се съглася с част от вашите тези, това, което казахте, и апелирате непрекъснато, не го подкрепяйте, няма пари, не е сега времето, от днес за утре не може. Ама погледнете се, вашата група сте си закачили едни лентички. Тия лентички за какво са? Те не са ли за някаква солидарност, помощ? И тук ни обяснявате как не трябва да го подкрепяме, а трябва да даваме помощ военна. Вчера искахте военна помощ за Украина. С тези лентички същите искахте военна помощ. Днеска с тези лентички казвате, че не трябва да има помощ към тези хора, които имат нужда. Че България не трябва да осигурява това финансиране. Това казвате. И да чакаме. Какво да чакаме? Какво трябва да се случи, за да чакаме? Свалете лентичките. Бъдете честни към българските граждани. Бъдете честни към украинските такива, които идват в България. И не ги лъжете с тези лентички, че се грижите за техните права. Това, че искате военна помощ, не значи, че трябва да носите лентички. Защото не е морално и не е честно. Да ни казвате, че сега не е момента. Кога е момента? Те сега имат нужда от помощ. Не другия месец, не по-другия. Професор Ангелов, няма нужда да му диктувате. Господин Иванов е от 6 мандата народен представител. Той може да ми отговори достатъчно аргументирано, защото съм го слушал. А вие също си свалете лентичката, защото и вие по същия начин обяснявахте как не трябва да се гласува закона и как ще гласувате против. Против какво ще гласувате? Против един закон, който е написан да, бързо, защото войната дойде бързо, защото трябва да се решават проблеми. Но вас това не ви интересува. Вас ви интересува демагогията, да закачите лентичките и да казвате, ние сме за солидарност. А когато трябва да... Всичко в този парламент се решава с гласуване и с натискане на бутони, не с приказки от тази трибуна. И сега ще ви видим как ще гласувате и всички медии и български граждани ще видят как ще натиснете бутона. Дали да помогнем на украинските бежанци или да ги оставим да се случи каквото стане, каквото дал Господ. Така че призовавам ви, господин Иванов, не се заяждам абсолютно лично, свалете лентичките, гласувайте против, да ви видят българските граждани каква ви е позицията или носете лентичките и подкрепете законопроекта. Благодаря ви. Благодаря ви, господин.